Каква е голата истина? Голата истина е, че трябва да си подадат оставката. Оставка! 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 Мафия! Без мафия! Вън мафията! Днес сме се събрали в подножието на българския консулат, за да присъединим своето несъгласие дори от през океанска дистанция с безобразието, които се вършат в българската политика и с днешното българско правителство, което е абсолютно разрушение за целия български народ. Макар и отдалечена, и ние сме тази част от този народ. Надяваме се, че нашия глас ще бъде чут и дори сме уверени, че това, което става по целия свят, не само тук в Лос-Анджелес, ще набере сила от всякъде и ще се присъедини към общия български глас, че трябва да се спре и правителството трябва да си отиде, щом върви по пътя на корупция и на политическо безчестие. Благодаря. Трябваше.